Казвам се Ирена Илиянова Михайлова, но по принцип турското ми име, аз съм от групата на Милета, турско говоряща мюсюлманка, е Ренгинар Ашимова Мехмедова. Първо да започна с нещо така. През 80-те години в България като цяло Холокост е нямало, но е имало възродителен процес през 80-те години, който е бил част от комунистическият режим. И тогава, по времето на комунистическият режим, в България като цяло е било обществото, турското население, турскоговорящите хора, които са били насилствено са били потискани спрямо политиката, защото възродителният процес като цяло са принуждавали турците да не говорят на турски език, да не носят шалвари, да не се забраждат. На обществени места изобщо не е можело да се говори. В автобусите не е трябвало да носят шалвари и много други неща, да спазват обичаите си, да празнуват празниците си. Като цяло е имало сюнет, обрязването на мъжките рожби, на мъжките деца, и не са позволявали да го правят. Тайно са го правили по къщите, като ходжата е идвал и тайно са ги обрязвали. Това е било едно от най-лошите неща, които моята майка и моя баща са ми разказвали. Аз съм на 43 години. И също така да не носят шалвари, облеклото като цяло. Не са позволявали, нали, ограничавали са ги. Също така има един случай, който са ми разказвали. Ние по принцип сме от Търговишкият край, от село Априлово, Поповско, и се преселваме към 80-те години в област Велико Търново, град Стражица, в едно малко село Благоево, и оставаме тук, но през тези години майка ми и баща ми са живеели в Априлово и тези неща като цяло са се случвали там. Също така хората били глобявани, арестувани за тези неща. Ако откажат, примерно, да си сменят имената, най-важното, което е било, са ги арестували и са им налагали много големи глоби. Аз си спомням, още го пазя този акт за раждане, който съм имала тогава. В акта ми за раждане беше напечатано името ми на турски Ренгинар Ашимова Мехмедова. И са събирали всички актове за раждане в кметството, където сме били в селото, и са го задрасквали с химикал, са го зачерквали и отдолу насилствено, без да искаме ни, без да решаваме ни как ще ни бъде името, са пишели с химикал. Нали? Ирена Илиянова Михайлова. Не знам дали е било редно така, но така са правили. И ако не се съгласиш, евентуално са наказвали хората много лошо и тежко. Друго, много хора и семейства по този начин са били глобявали, разделяли, или много такива истории е имало по време на възродителният процес. Значи, когато са тръгнали баба ми да отидат в Турция през 50-та година, на баба ми брати преминават границата, а баба ми с децата остава. Затварят границата, той е отишъл в Турция, те са населили и са там вече с години наред,
но баба ми не я допуснаха, остана в България, тъй като затвориха границите и си остава като цяло в България. И също така объркват годините на майка ми, пиша тя друга година, а тя е родена 50-та година и връщат се, нали, на границата ги връщат, баба ми се връща пак в Априлово и остават там. Въпреки че през 89-та година мисля, че също са принудени турците да напуснат, но тъй като вече са се заселили и са били останали, били са вече родени деца и така нататък, и баба ми решава да остане в България. Но това всичко си продължава. Продължават по същия начин да ги насилват. Също така, което се сещам, което са ми разказвали, джамиите как са били затваряни, не са били разрешени. Също така са ги разрушавали даже. Погребенията, сватбите и така нататък по различен начин са ги правили. И до ден днешен, като отидем в Априлово, в гробищния парк, моята баба и моя дядо са погребани в българските гробища, защото тогава не е било позволено да се делят мюсюлмани и християни на различни места. И сега, като отидем да посетим в гробищата, като отидем да ги видим, ходиме в българските гробища. Направено е както на българите, на християните и са погребани там. Не е било както сега. Просто страхът е бил ежедневие, мълчали са хората, подписвали са различни документи, които да разрешат да им сменят имена и всичко, което са ги карали да правят, защото хората били застрашени, тогава са работили всички, били са животновъди и нямало как, трябвало да работят, иначе ще ги уволнят, имат си деца, имат си семейства и нямало как. Всичко се е премълчавало. И така, страхът е бил като цяло ежедневие тогава. Отказа е водил до много лоши последствия на всички хора.